подобаваща тържественост и мажоритен състав, днес късни следобед се завърнаха учениците от Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий в Гоце Делчев, които взеха участие в 71-я национален туристически поход по стъпките на Ботев. Те представяха Гоце Делчев като от 27 май до 2 юни изминаха героичния път на безсмъртието от Козлодуй до Околчица. В героичния поход учениците бяха водени от учителя Димитър Агов и представителят на местното туристическо дружество Момени двори Петър Смилянов. В този светъл ден винаги се вълнувам и затова ще бъда кратък. Ще използвам словата на великия революционер Георги Бенковски. Моята цел е изпълнена. В душите на децата успех да запаля огъня на патриотизма и то истинския неподправение. Патриотизъм, който всички вярват и докато има такива деца, ще има и България. Вие благодаря. Не за първи път сте на такъв поход, а има ли деца, които са пожелали да повторят този поход? Три деца са за втори път. Три от децата са за втори път и те с желание участваха. Ентусиазма е на много високо ниво и, както казах, хиляди деца от България с истински неподправен ентусиазъм са там. И докато има действително такива деца, България ще я има. Учениците, взели участие в славният поход, поднесоха цветя и се преклониха пред паметникът на Ботев на централния площад в града. Директорът на училището Людмила Дерменджиева, развълнувана, благодари на учениците, като връчи специални благодарствени грамоти на ръководителите и участниците в забележителният поход. Да ви кажа, че всички ние се гордеем с вас. Сега ви пожелаваме да се насладите на удоволствието от посрещането на вашите близки, защото те са ви чакали с нетърпение, да си отдъхнете събота и неделя и след това в понеделник да ни разкажете за всичко преживяно. Така че до година да отиде още по-голяма група. Автобусът да бъде абсолютно пълен. Благодаря ви. Националният туристически поход по стъпките на Ботевата чета, който ежегодно се провежда от 27 до 2 юни, е под патронажа на президента и включва прехода от Козлодуй до връх Околчица.